Здравей, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова. Показахме ви по какъв начин от БФС се опитват да изключват отбори дни преди изборния конгрес, да си припомним. Ще му да си платя членския внос? Моля? Членския внос искам да си платя. Не разбрах. Членския внос искам да си платя. Ще мога ли да го платя? Време отново да се опитаме да потърсим ръководството на Българския футболен съюз. Надяваме се да отговори на въпросите ни. Но господин Михайлов. Ние сме господарите и го търсим вече втори ден. Петък реши да си почива. Добре, изчакайте, няма как. Може ли да бъде да има поправа на рецепцията, защото има клубът, като на екира, Добре, може ли да се обадите на господин Михайлов? Ами значи мога, когато нещата се случват по каналния и нормален ред. Айде, ме! Обяснете какъв е каналния ред, за да можем да се вредим със среща с най-важния човек на земята. Добре, сега ще ви помоля първо да излезете навън, защото... Да видим колко часа ще чакаме господин Михайл. И ще го скрият ли неговите служители? Аз чакам, чакам, вече час. След близо половин час чакане на студа, решихме да проверим в крайна сметка ще излезе ли някой, за да говори с нас. Студено е. Студено е. Е, толкова ли сте негостоприемни? Браво на вас! Е, не ме бутайте, ако обичате! Кое е човещина? Не можем да зададем два въпроса ли? Как може да ни бутате така? Човека трябва да излезе, не блокирайте човек! Не разбирате, че не ме нахвърлите? Не. Не ме бутайте. Обществено място е това. Не ме бутайте. Това е обществена сграда. По този начин ли Българския футболен съюз ще се крие от нашите въпроси? Може ли да дойде полиция, защото искаме да задаваме въпроси? Чакаме с нетърпение. Докато чакаме, решаваме да потърсим по телефона изпълнителния директор на Българския футболен съюз, господин Борислав Попов. Чуйте. Здравейте, поздрави от господарите. Виктория Симеонова ви безпокои. Тъй като служители на БФС на входа ни оставиха на студа да чакаме, интересуваме дали мога да се срещна с представител на Българския футболен съюз, за да коментираме потенциални злоупотреби, извършващи се през последните дни, в които е намесено пряко името на господин Михайлов. Или покана да дойдете, или просто така сте решили? Нямаме покана, защото сме решили, че сте обществени личности и като такива би трябвало да отговаряте на въпросите на обществото. Кога? Питам, някой ще дойде ли да коментира темата или приемаме, че Българския футболен съюз няма да коментира, оставяме с гледната точка, която вече имаме. И темата не зная каква е, за да можем да я коментираме. Темата е свързана с клубове, които предстои утре да бъдат изключени заради уж неплатен членски внос, а всъщност са го платили. Платен членски внос няма. Или има платен, или няма. Човек, само когато знае какво му е, само аз си знам какво ми е. Да разбирам по този начин, че вие отказвате коментар и се съгласявате с това. Не искате да разберете как се да е. Някой ще дойде ли тук или не? Трябва ли да спим пред Футболния съюз, докато някой реши да отговори? Е, скъпи приятели, както чувате, дори ни затвориха телефона. Ето, това е България. Докато чакахме пред Българския футболен съюз, станахме свидетели как точно се купуват удобни медии и удобни въпроси. Видяхме как наши колеги от други медии си тръгват с подаръчни дробички от Българския футболен съюз. Ето такива хора ми трябват на мен. А не чиновни. Чакане на студа при нас се появи и самия говорител на Българския футболен съюз. Поздрави от господарите. Искаше ми се честно казвам да говоря с господин Михайлов, тъй като той е в крайна сметка официалното лице, към което има отправени обвинения. Искам да ги коментира. Той тук ли е? Сградата ли? Ми, не мога да ви кажа, но ако искате, имате желание да направите интервю с него, трябва да подходите по съответния канален ред. Има... мейл на прес-центъра. Така, ето, значи да докато съм до вас, в момента пиша един мейл до прес-центъра. Добре. Очаквам до края на днешния ден отговор. Надявам се да имаме. Да. Добре, благодаря. Скъпи приятели, както видяхте, не успяхме да се срещнем с... Този фантастичен! Този невероятен! Боби Михайлов! На своята покана за интервю получихме отговор от Българския футболен съюз. Забележете как точно се случват нещата. Молим да изпратите въпросите си, за да ги представим на господин Михайлов, след което ще се свържем с вас. Изпращаме въпроси и се надяваме най-после да стигнем до заветното интервю. Получаваме нов отговор. Ще предоставим въпросите на вниманието от... Този фантастичен! Този невероятен! Боби Михайлов! Прес-центъра ни изпраща и линк към видео, което би трябвало да отговаря на въпросите ни. Забележете! От областния съвет на БФС в Хасково са застанали пред удобна местна медия, за да кажат какво мислят за фактите от нашето видео. Значи събрали сме се тук, за да ви обясня точно как е ситуацията с клипа, който е изгледал, който се дали по ефира. Аз бях в сяда в командировка и някакъв работа иска да идва да се плати. Васко Петев и Георги Попиванов, те са сътрудници на Футболния съюз, хората работят тук без заплащане.
помагат на футболния. И му обясняват, и не, ти се закъснал в срока, като си дойде утре, ще се разберете по какъв начин да се платят тия пари. Това му го казват три пъти. Такива неща изобщо не се чуха. Чухме само, че не му взеха парите и го изпращат да плаща в Пловдив. Там, където си картотикирал отборите, там ще... Там не може там да се плати, човек. Хората ми обясниха. Плаща се на място в Каско, аз съм тук да си платя членския внос. Боже, не е почтено, не е човечно. Това, което го е направил господин Кирак. Откъде е смело да поискат право на отговор при нас? Все пак нашите въпроси много хапят. По-късно на сайта на Българския футболен съюз виждаме съобщение за предстояща пресконференция след срещата на изпълкома. Изпращаме нов имейл на посочения адрес, за да заявим своето присъствие по време на тази пресконференция. Не получаваме отговор, но в уречения ден и час отиваме отново в БФС. Гледайте! Малко след като пристигаме през сградата на Българския футболен съюз, при нас идва охранителят от предишния ден с важен списък с медии. Ето вижте. Accreditations, Клонба, BF Union, както беше написано на сайта ви. Моля за осигуряване на достъп. А мен това не ме интересува. Аз съм си изпратила имейла, изпратила съм го вчера в 16.43. Така че съжалявам. Аз съм си изпълнила задължението от тук нататък. Казано ви акредитация. Защо няма такава? Защо няма причина посочена? Защо не сме получили отговор? Никой не ми е отговорил, затова сме тук. След като сме изпълнили всички условия, посочени на сайта ви. Искаме да зададем въпроси по време на днешната пресконференция. Изпратила съм имейл за акредитация. 16.43 минути вчера, при крайен срок 1 март, днес 12 часа. Това ще отушите с медийния отдел, след като мина пресконференция. Добре, искаме на пресконференцията свържете да присъстваме. Свържете се с тях на посочените телефони, в списъка ви няма с акредитиране. Защо ни няма в списъка? Кой изготвил списъка? Аз не съм авторизиран да ви кажа. Нямам установен ред за пропускане. Пропускателен режим. Това са инструктирани. Вие искате да се спазва реда, нали? Това искате. Вие се шмугнахте. Защо не спазвате вие установения ред, а нарушавате реда, който виждате е създаден? Виждате ли имейла, който съм... Така, не ми показвайте. Оставете ли имейла, който съм изпратила? Всички служители... Не ми викайте, господине. Аз не ви викам. Всички служители не пречете на хората и си изпълняват служебните задължения. А те може ли да ни пречат на нас да изпълняваме своите? Ние идваме за пресконференция, поискали сме акредитация. Има установен пропускателен режим, който вие не спазвате. Довиждане, оставете ни и си вършим работа. Тоест Българския футболен съюз отново ни гони. Когато по установения ред поискате и ви бъде дадено, ще ви... Поискали сме, никой не ни отговаря. Очевидно сме изпратили имейл преди ден и половина. Това означава ли, че като не ви е отговорено, не ви е дадено възможност, трябва да влизате, да не спазвате правилата установени? Това означава, че ние искаме да зададем въпросите. Ме интересува защо не сме включени в списък. Ето сега има... На кого да го зададем? Ето долу ще излезе човек от медийния отдел и ще отговорите на него. Сега ще видим. Да. Ама естествено. Да, добре, благодаря. А пък вие, въпреки че сме изпратили имейл за акредитация, дори не си правите труда да отговорите. Ето това е, скъпи приятели, Българския футболен съюз. Ден трети, в който не успяваме да стигнем до хора, които да отговорят на въпрос. Да видим, ще се повтори ли сценария от вчера, да чакаме с часове някой да благоволи да отговори на няколко неудобни въпроса. Не след дълго одобрените по списък медии бяха допуснати до пресконференцията, но не и ние. Вижте какво се случи по време на пресконференцията, до която не ни допуснаха. Веждички, сочене с пръсти. Ей така, Боби Михайлов, не само се режисира кои медии да присъстват на пресконференциите, но и как точно да си задават въпросите. Да, очаквате ли да възникне допълнително напрежение в изборите преди във връзка с решението? Благодаря за въпрос. Значи никой не съм се опитал да вкарам нито аз, нито моите колеги напрежение в футбол. Напрежението се вкарва от група хора, които са решили, че на всяка цена трябва да поемат властта в футболния съюз. Не чух някой да попита имат ли връзка обвиненията в манипулации с отмяната на Конгреса. Няма неудобни въпроси, няма проблем. Нали така, господин Михайлов? Ние ще продължим с опитите да се срещнем с Боби Михайлов и внимателно ще следим какво се случва в Българския футболен съюз. Вие сигнализирайте за всякакви злоупотреби, измами и корупция само на господари.com и на телефон звезда 43 за господарите. Аз съм Виктория Симеонова.